Здравейте, благодаря ви, че сте тук. Благодаря за посрещането. Здравейте и вие, всички вие, които ни гледате, където и да се намирате в момента. В България какво ще ви предложа аз днес? Най-напред ще направим един разговор, посветен на едно електронно училище. Като казвам едно, не става дума за едно конкретно училище, поместено в една конкретна сграда, а за компютърна система, която обслужва училищата и родителите по един много добър начин. Смятам, че ще ви бъде интересно, а и много полезно. И тъй като неотдавна беше 10 ноември, една ключова дата в най-новата българска история, ще отдадем дължимото на този ден и на неговото място в биографията на българската държава, ако мога така да се изразя, с интересни гости, принадлежащи на различни поколения. След малко ще разберете кои ще бъдат. Те направо да ви кажа всъщност. Евгений Дайнов, Калин Терзийски и Дими Стоянович ще бъдат тук, за да си говорим за 10 ноември. А сега ще ви помоля да посрещнете вие тук, публиката в студиото, с ръкопляскания, моите първи гости, с които ще говорим за електронното училище. Заповядайте. Добре дошли, благодаря ви, че сте тук. Заповядайте, настанявайте се. Здравейте, настанявайте се. Заповядайте. Така стана, че дамите се настаниха на дивана. Удобно ли? Надявам се, че всичко е наред. Започвам да представям гостите от дамите в компанията. Госпожа Анна Калчева е директор на Софийското училище 35-то СОУ. До нея е госпожа Виктория Георгиева, която е учителка в 38-о основно училище, също в столицата. И господата Светослав Сотиров и Анастас Костенаров, които са тук, за да ни разкажат за една рожба, автори на която са те двамата. Това е електронното училище. За какво става дума? Става дума за една система, която позволява на учителите и родителите по електронен път да имат през цялото време достъп до много важна информация за децата. На родителите съответно и възпитаниците, на учителите и директорите. Информация свързана с текущите оценки, с срочните оценки, годишни, с посещаването на часовете, отсъствието и така нататък. Но може би Светослав ще ни каже съвсем точно за каква система става дума. Да, значи ние дойдохме за да представим така на българските зрители една национална информационна система, бих я нарекал, която е предназначена не за дадено училище, а за цялата образователна система в България. Тя автоматизира както административните дейности в училище, т.е. работата на учителите, комуникацията с директорите и заместник директорите, така и автоматизира комуникацията между учители и родители, както и между самите ученици и учителите, защото всъщност в системата самите ученици могат да влезнат, да видят какво им е домашното за следващия ден, за последващия ден, да видят каква им е програмата. Дали учителя им е изпратил някакво съобщение, свързано с извънкласни дейности през уикенда или след учебно време. Изобщо цялата, аз бих я нарекал една комуникационна среда, която обслужва всички роли, всички играчи в образователния процес. Прекрасно. Какво по-полезно от това? Как стигнахте до идеята да разработите тази система? Може би Анастас тук да каже или вие, Светло? Тя беше доста прагматична. Идеята се роди наистина, рожбата тръгна от моите двама синове, които с започването на училище, всъщност ние като родители се сблъскахме с проблемите, комуникационните, да кажа, проблеми в българското образование. Когато са малки децата, първи, втори клас, те не могат да си записват, още не могат да пишат, да си запишат какво им е домашното, какви задачи са им поставени, не знаят каква им е програмата, загубват листчетата, които им се раздават в голяма степен. И понеже моите специално са доста разсеяни и двамата, предполагам на баща си. И мой син е в първи клас, така че аз съм наясно за какво става дума. Сблъскайки се с тези проблеми, предложих на двамата класни на моите деца да разработиме система, нашия екип, ние сме развоен екип, това ни е професията, с това се занимаваме, да направим за двата класа. И тогава всъщност съвсем случайно се видяхме на една среща на родителско настоятелство с госпожа Калчева. И аз си казах, че възнамерявам такова нещо да направя за двата класа. И тя казва, ма как, ние сме цяло училище, как така само за двата класа, нали? Откъде на къде някои ще са привилегировани. И тогава започнахме да проектираме да бъде за училище и няколко месеца по-късно, когато нарасна значително функционалността на системата, установихме, че това може да се превърне в национална система, т.е. да не бъде само за конкретното училище. Рестартирахме процеса, препроектирахме наново всичко, да бъде за цялата страна
Кога реконструирахте, по-скоро конструирахте на ново програмата, така че да бъде подходяща за цялата страна? Около 5-я месец от началото на проекта. Но имам преди във времето назад, кога като дата... Това е около година и половина преди сегашната дата започна всичко, значи преди около година всъщност се наложи да рестартираме концептуално, така да го кажем. За да я разширите. За да можем да разширим и да обхване всички училища. Тоест... Тук е мястото да дадем именно на учителите думата. Госпожо Калчева, какво ви харесва в тази програма? Какво ви накара дори да кажете на Светло, че е най-добре да се направи не само за 2 класа, за цялото училище? В нашето училище, примерно от около 5 години, ние следиме развитието на различните видове електронни дневници, които се появяват в информационната среда. И родителите доста често са изявявали такова желание, специално на сбирките на настоятелството, да въведеме такъв електронен дневник. Но от моите проследявания все нещо не беше точно така, както го искаме да бъде. И в момента, в който господин Сотиров предложи за тези 2 класа, и то съвсем безплатно го предложи, нали, да го направи, аз точно за това казах. Защо и цялото училище да няма такова нещо? Още повече, че разбрах, че ние имаме проблеми мястото, където ще се съхранява информацията, защото на нас, като на училище, това ще ни бъде проблем, нали, ако е много голяма информацията. И заедно, общо взето, разработихме доста от възможностите, които предоставя тази система, като аз му давах някои задачки допълнителни, нали, как да се разширят нещата, с което той, между прочим, много бързо се съгласяваше да ги направи и бързо реагираше, за да станат. И просто тя се развива. Да. Добре, ето тук е мястото. Вие малко ме изпреварихте. Много добре, че го направихте. Давате ми повод да кажа нещо, което така или иначе възнамерявах и трябваше да кажа, че има и други електронни платформи от типа електронен дневник, които обслужват, служат на тези функции, обслужат различни училища в страната, но казахте, все нещо не ви е достигало. Така и се някакво несъвършенство сте откривали и в електронното училище, което са ви предложили те двамата, намерихте вече това, което ви трябва. Значи не мога да кажа, че е точно несъвършенство, но обслужването на това електронно училище е направено по малко по-друг принцип, отколкото на останалите. И точно този тип на обслужване, където всеки класен може сам да обслужва, да не кажа цялата информация, но поне по-голямата част от информацията за класа, вече е много по-лесно за въвеждането на данните. На повечето от другите системи се изисква все едно отделен човек да назначиме, който да въвежда цялата информация. А това за голямо училище като нашето е трудно. Да, разбира се, това означава един човек да бъде ангажиран през цялото време само с това. Добре, да поговорим малко, може би сега и госпожо Георгиева и вие да кажете как практикувате като учител на 1-ви клас, как ползвате програмата, с какво ви помага, с какво ви улеснява и след това ще поговорим повече за нея, точно какво представлява и за това, на което вече обърнахме внимание, че е напълно безплатна. Отново ще го отбележим. И ще остане напълно безплатна, дето се казва, докато нас не има и тази благородна идея съществува, нямаме никакво намерение. Просто за да успокоя, много често ни задават и учители, и директори, и родители този въпрос. Ама вие след 2 години ще въведете такси. Няма да стане това. Не, това няма да стане. Ние с нашото лице, с нашата репутация и добро име веднага казвам, че аз също видях колко е добър сайтът, ще кажем после адреса, чрез който имате достъп до програмата, колко добре функционира тя и затова ви поканих. Но кажете вие, госпожо Георгиева, явно сте доволна като потребител. Да, ние сме едни от първите потребители на програмата. Удобно е, особено за мен, която работя с 1-ви клас, това, което каза и колегата. Не ми се налага да пиша в 24 тефтерчета съобщения за следващия ден. Не ми се налага да пиша домашни в всяка една тетрадка, особено ако има болни деца. Е много по-удобно да запишеш в електронния дневник като съобщение съответно на родителя и той влиза и съответно вижда домашното за следващия ден. Но не е само това предимството, естествено. В програмата съществува възможност за обобщаване на отсъствията по седмици, за 1-вия срок, за 2-рия срок. Също така колегите от среден курс са доволни, че могат да пресмятат средния успех на учениците, което за учителските съвети е много важно, защото иначе хващаш една елка, почваш да смяташ, да отделяш, докато тук информацията може да се получи направо, като имаш въведени данните. Така че удобството е много добро, родителите
са доволни от това, че могат да влязат и да получат информация безплатно, естествено. И това е за нас предимството. Работим много добре с фирмата. Естествено, в началото винаги има проблеми, които няма как да не се случат. Фондацията. Точно тък му щях да кажа, че все пак не. За да стане ясно. Не, наистина, категорично заявявам, че зад разработването стои една фондация, за да не бъде, да не възникне каквото и да било съмнение, че правим някаква фирмена реклама. Фондацията. Благодаря ви. Да кажем името на фондацията и да ни кажете повече вече конкретно за хората, които сигурно са заинтригували. Как се осъществява достъпа, как могат учители или директори на училище, които ни гледат, да си набавят програмата и така. Фондацията се казва Електронно училище в България. Създадена специално, за да популяризира тази система, за да предлага, отново ще повторя, напълно безплатно, безвъзмезно. И какво да ви кажа за самата система, тя е... усилията в нея са разпределени. Тоест, проектирана е не за да натовари един човек или един администратор в училището, или двама, или трима. Които да се занимават само единствено с това. Да се изгубят цялото служебно време, обхващайки информацията в системата. Тя е насочена към всеки индивидуален потребител. Тоест, класния си свършва неговата работа да обхване 30-те деца. Всеки преподавател въвежда оценките само по своята дисциплина, по своя предмет или по предметите, които преподава. Тоест, по този начин ние получаваме на 5 до 10 минутно натоварване на всеки един от администраторите на системата, вместо целодневно. Естествено, възникват и много грешки, защото когато на физическо ниво се окомплектова информацията, това означава, че учителите отиват с хартия, носят на един преподавател, да кажем, по IT, който трябва всичко да въведе и той, въвеждайки хиляди цифри, неизбежно е да направи грешка. Е голяма. Настаси, искахте да добавите, може би вие. Искам да добавя, че освен, че учителите са ангажирани да въвеждат информация в системата, която на практика не им отнема повече от 10-15 минути на ден да си обхванат всички данни от работата през деня, системата им предоставя много удобни възможности пък да си съкратят административната работа, която колегата описа току-що. Различни видове справки за оценки, за отсъствия, за ученици, дава възможности на директора да вади различни видове справки, които те така или иначе изготвят за институциите. За РИО, всъщност към Министерството. Добре, голяма част от справките са автоматизирани. Ако човек иска да ползва системата и да кажем подобно госпожа Калчева, какво трябва да направи, ако е директор на училище? Това, което един директор трябва да направи, е да влезе в сайта на системата и да попълни... bgclass ли беше сайт? bgclass.net bgclass.net. Да попълни една заявка за регистрация с телефона си, 3 имена и училището, на което е директор. След което колегата Анастас Костенаров ще се свържи с директора по телефона. Всяка заявка се обработва индивидуално. Ние се обаждаме на всеки директор, проверяваме дали наистина е директор, проверяваме в сайта на Министерството, проверяваме в сайта на училището. Обаждаме се, той ни дава имейл, на който да изпратим кода, неговия директорски код, след което вече той с директорския код, като влезне, и казах ви, има нива на достъп и на опериране с системата, той вече построява сам своето училище. Той вече става независим от нас или от който и да било друг. Той преценява дали да започне с 5 класа, дали само с първи випуск, втори, трети или всички класове в училището, кои преподаватели, на кои паралелки преподават. Всичко това си го изгражда сам директора или заместник директора. А съответно достъпът на родителите се осъществява чрез едни индивидуални кодове, нали? Така, които трябва да се попълнят, за да може през цялото време родителят да е наясно с всичко, което става с неговото дете в училище. Госпожо Калчева, все пак всичко наистина звучи много хубаво и хубаво. Аз видях и сайта, добре функционирано. Има ли учители, които се оплакват? Защото това е едно допълнително задължение. Такива, които сайт, това ли трябва? Има. Има, ще се поправят. Но знаете ли какво приложихме в нашето училище? Значи първоначално трябваше всеки класен да си въведе класа. Имената на учениците, на родителите, паролите да им изпрати. И вместо да го направим задължително, до тази дата всички непременно трябва да го направят, аз го направих така. Всички започвате и аз от време на време давах статистика. Значи тези класове вече са въвели, тези не са още. Следващата седмица пак, тези са въвели, тези не са още. Където видях, че има затруднения, имаме колеги по информатиката, които помогнаха на колегите, които наистина се затрудняваха, защото има и такива все. Добре, тук трябва да го кажем. Все още искате да кажете, има хора, които и компютърно, за съжаление, макар и учители, не са така грамотни
това им се вижда някакво препятствие. Но въпреки всичко, мисля, че с този проблем свършихме. Вече всички класове са въведени. Сега сме на следващия проблем. Учителите да почнат, всички учители, да въвеждат оценки. Това също е предимство на системата, че аз мога да вляза във всеки клас и да видя всеки точно какво, как е попълнил. Което ми спестява и на мене административно време, защото същото това нещо би трябвало да го проверявам в хартияния дневник, т.е. да отида да събера дневниците, да ги разтворя. Това мога да го направя само в училище. Докато едно много голямо предимство на това електронно училище е, че всеки може да работи откъдето има достъп до интернет. Може да е вкъщи, може да е вечер, може да е сутрин, когато му е удобно. И лично на мене ми е много по-удобно. Примерно вкъщи да взема да направя такава проверка. Госпожо Георгиева, във вашия случай, от вашата практика вече, от как сте ползвате системата, важи и за вас въпроса. Има ли пък съпротива от страна на родители? Да кажем, има хора по-така параноично настроени, които си мислят, че това е някаква система за контрол, в която попадат. Не. Вижте, сега родителите са много интелигентни хора, така че според и родителите дори, Да, и родителите. Сега относно, както казахте за учителите, значи образованието е една доста особена система и тя е отворена по принцип, но всеки учител се притеснява от нововъведенията. При нас, когато се съобщи, че ще се работи с електронен дневник, естествено всеки леко беше притеснен. Новото плаши, както си знаем. Да, точно така. Но господин Костенаров дойде, обучи двама колеги и оттам нататък ние пък обучихме другите колеги, нямаше никакъв проблем. Естествено, в началото винаги някой се притеснявам, тук не ми излиза информация, тук не мога да вляза, но ние вече горе-долу месец и половина работим с системата. Значи основният проблем при родителите беше, че си загубват кодовете. И оттам нататък... и не знаят как да и след това вече, но нито един родител не е дошъл да се оплаче, че това е нещо, което не е в негова полза. Казвам го, извиняй, точно, удобството наистина е голямо. Удобството е много голямо, защото всеки във всеки момент може да влезе и да провери какви са оценките на неговото дете. Знаете, че учениците са много изобретателни, бележниците много често ги няма, събрани са от класния, което може да не е така, но той влиза в електронния дневник, проверява, вижда, следи информацията. Ако се наложи да бъде информиран за нещо, това става моментно, той веднага разбира вечерта, така че от родителите не е имало абсолютно никаква съпротива. Като минахме през учителите, родителите, стигаме до третата страна в това уравнение. Учениците, те със сигурност не са много щастливи, защото всякакви възможности за контрол, и за измъкване, така да се каже. При тях вече е доста отпадан, но нали това е целта. Това е така, наистина. Сега тук само отварям една скоба и ще дам думата на Свето, защото той иска явно да добави нещо. С Светослав Сотиров говоря. Аз влязох и проучих много внимателно системата. Наистина ми се стори изключително удобна. Светослав Сотиров беше така добър да ми даде личния си код. И аз видях, че сина му във втори Б клас е абсолютен отличник. Това е много добре. Всички може би една петица са отличници. После идва развалянето. Други ми сина в четвъртия, нали така? Да, големия в четвъртия. Там има и четворки, тройки и други такива оценки. Сега, кажете, съвсем откровено. Дали синовете ви са ви малко сърдити заради тази система? Да ви кажа честно, не само, че не са сърдити, а понеже вече споменах, че са доста разсеяни, единия от кодовете, защото системата генерира по 2 кода за всеки ученик. Теоретично това са за мама и тати, но на практика единия ние сме го дали на детето, а другия код ползваме ние. Да. И всъщност децата много бързо проверяват за утре какво трябва да си приготвят в чантата. Просто влизат, написват си кода и си виждат каква им е програмата, какво им е домашното. Приготвят си нещата. Колко училища до момента, според ваша статистика, вече ползват електронно училище? Над 200 училища са регистрирани. Над 200 училища и аз трябва цялата страна, да успокоя учителите, да ги уверя, че последните 2 месеца сме работили само за тях. Практически изцяло техните нужди покриваме административни, така че всяка една минута, която те изразходят за работа в системата, ще им се върне поне с 2 минути облегчение, когато трябва да си направят в края на седмицата или края на месеца справките за оценки, за отсъствия и всички останали административни неща. Реално системата претърпя много голямо развитие след като тръгна, защото всяко ново училище ни връща и обратна връзка и имат нови изисквания, постоянно питат, а не може ли и така, не може ли и онака. И ние постоянно... Добре, но ето тук и вече към госпожите директор, съответно и директорка и учителка. Министерството на образованието работи с подобни системи от така известно време, от няколко години.
доколкото знам. Въпросът е такъв, вие не предложихте ли сътрудничество дали на Министерството на образованието, дали на Столичната община, за да... Този въпрос има няколко аспекта. Значи ние сме се поинтересували, разбира се, но имайте предвид, че тази система не е електронен дневник. Електронният дневник е само един елемент, аз бих казал далеч не основният елемент от тази система. Електронното училище съдържа електронни библиотеки, форуми за всеки клас. Остави го за накрая. Библиотеката ми е много важна за накрая. Множество функционалности, включително електронни бележници на децата, буквално покриващи всичката информация, която има в хартиените бележници и допълнителна. Има разширения към електронните дневници, които са към хартиените дневници, които ги просто правят много по-функционални, да кажем. Много повече неща могат да се покрият. Така че това не е един от това не е един модул. Това е цялостна информационна система, от която само елемент е електронния дневник. И второто нещо, всъщност, да отговоря директно на въпроса ви, значи, ние написахме две писма. Едното до кмета госпожа Фандъкова, защото тъй като нямаме ресурси да обикаляме цялата страна физически, решихме да стартираме с софийските училища, да популяризираме системата. И едно писмо до министъра, господин доцент Игнатов, с което да ги уведомим, че вече има напълно безплатен вариант, че не е необходима инвестиция от страна на държавния бюджет или на общинския бюджет, че нашата идея е благородна и каузата ни е благородна и намеренията ни са за безвъзмездно предоставяне и чисти. Добре, написахте писмата и изпратихте ги. Изпратихме ги на 16 септември, но ние не сме молили за подкрепа, просто информирахме институциите, за да знаят, че когато някой директор или някой, който има такава потребност, им се обади, че има и такъв вариант на в 16 септември казахте. Ще изпратите. Получихте ли някакъв документ, че те са получени, заведени тези писма? Не, ние имаме входящ номер. Входящ номер от 16 септември. Едно писмо, и двете са... И някакъв отговор, господин Костенаров? В този момент не сме получили отговор. Нито са се свързали с нас по някакъв начин, но така или иначе писмото е уведомително. Предполагам, че... Вие излизате с това предложение. Аз предполагам, че покрай избори и други занимания, които сега бяха актуални, не са имали възможност или време, или не са им стигнали до тези въпроси. Защото наистина малко очудващо звучи това, че поне не са ви отговорили, че не представлява интерес за тях, че примерно работят, да кажем, с сходни системи, разработени по-рано и затова не биха искали да сътрудничество с вас, не им е интерес. Ние не държим на такова сътрудничество. Не е необходимо. Хората виждат, аз ви казвам, за 40 дни 200 училища, 40 работни дни, 200 училища вече добре работи за това. И не е нужно да се спуска нормативно, че ето това ще бъде или да се обвързва, да кажем, не става дума за някакъв механизми. Тип ползи за Министерството на образованието или за общината, защото отново казвам, че го предлагате напълно безплатно. Те са ползи за обществото, не са конкретно за общината или за някакъв друг субект. Освен това, трябва да ви кажа, че нашите амбиции са далеч по-дългосрочни от един мандат, независимо от чие той. И всъщност това целите и ползите на тази система и от тази система са в крайна сметка засягат повече дори от едно поколение. И просто исках да кажа посланието, че вече българската образователна система има шанса да излезе едни гърди напред, да бъде по-конкурентна, поне от съседните на нея. И въпрос е учителите, родителите и директорите съвместно да направят избора, дали да направят тази система. Длъжен съм да изясня още нещо. Когато хората ползват, това не е нужно по никакъв начин да плащат, примерно, чрез СМС нещо. Нито чрез СМС, нито чрез билетче, нито чрез кредитна карта или по някакъв друг косвен или пряк механизъм. Защото, знаете, ето така ще се приближим сега към края на разговора с този въпрос. Дайте сега наистина да го кажем откровено пред хората. Те сигурно мнозина гледат и българи на скептически казват, сега какъв им е интереса на тия? Сега какъв им е интерес? Колко ли зеб директорката Калчева пари, за да въведе система? Добре, ясно е, че наистина гарантираме дали това, защото сигурно много хора си мислят, че ние правим някакъв тип едва не скрита търговска реклама на един продукт. Всичко е безвъзмежно, всичко е чисто, фондацията стои. Директора Калчева е взела над 100% от 0. Може да се изчисли точно колко е взела.
Голяма кръгла нула е взела, както и ние абсолютно нищо не сме получили и не е това идеята. Общо взето вашия въпрос е все едно да ме питате защо съществува дарителството или някакви такива благородни каузи. Това е въпрос на вътрешно убеждение на група, обществена група или гражданство. Безспорно. За това си позволих да ви поканя, иначе не бих си позволил, ако не виждах, че нещата са наистина чисти, но да стигна до библиотеката. Как функционира тази електронна библиотека, че ми стана? Може би госпожа Калчева да каже или после? Значи, в тази електронна библиотека могат да се качват най-различни материали. Например, при нас има преподаване на математика на френски език, за който няма направен учебник. И учителката, която го преподава, има собствени такива разработки, които тя ги е качила в тази библиотека, откъдето учениците, на които това им е необходимо, отиват, свалят, четат, работят с тях. И въобще това е целта на тази библиотека, да се качват материали. Там сме качили част от правилниците на училището. Примерно някои заповеди, които се издават в училище, такива вътрешни заповеди. Мисля, че това е много полезно, защото това е вътрешна система. Иначе, горе-долу същото може да се качи на един сайт на училище. Но там е отворена системата, докато тук са си вътрешните неща, които само училището. Има ли, може би, Анастас тук да отговори и госпожа Георгиева, ако иска да се включи, имаше ли и форум, не мога да си спомня, невъзможност за форум, където да се дебатира? Да, кажете вие. Значи това е, може би, най-интересният момент, нали, за родителите, тъй като ние на практика пращаме информация на родителите, но ние нямаме обратна информация от тях. Тоест, ние не можем да водим дебат. Ако се наложи, те може да ни посетят в училище. Но във форума е мястото, където аз мога да поставя тема, в която те да изкажат своето мнение. Примерно, сега предстоят коледните тържества. Аз мога да поставя там моето предложение, а пък да получа като ответна реакция техните предложения. Това е фактически наистина, нали, така пак е положително, защото пак имаме някаква връзка с родителите, без да се налага да се срещаме, да коментираме и да има някакъв такъв дебат открит. Тук се свързваме директно с тях и от тях получаваме обратната информация. Анастасия, нецензурните коментари, кой ги трие? Кой е администратор? В системата няма анонимност, защото всеки се идентифицира със собственото си име, влизайки с кода и паролата. Така и трябва да бъде, не може да се смени. Защото безспорно трябва да кажем, тук винаги ми е някаква опасност за проникване на недобронамерени. Така че за всички нецензурни изрази всеки си носи отговорност. Добре, благодаря. Може ли в края на разговора специално да благодаря на екипа на 35-то СОУ и на 38-то основно училище в София. Те са първите две училища фактически работещи с системата. Много ни помогнаха. Те ни казаха какво искат, какво точно им е необходимо, къде имат нужда от промени, от подобрения. На практика всичко, което вие сте казали като претенция или каприз, сега го ползва цяла България и можете, така, благодарение на вас и други ваши колеги се докосват до едни хубави неща. Също да благодаря. Да имаме претенции. И продължавате и ние ги изпълняваме. Което всъщност искам и на другите ползватели на системата да им кажат да се обаждат, ако нещо не им харесва, техния глас ще бъде чут и задължително ще направим всичко възможно да подобрим нещата там, където има нужда, там, където прекрасно. Това е електронното училище. Също на Софийската тематическа гимназия да благодаря. Те също излезнаха с много капризи хубави. Испанската гимназия, Мигел де Сервантес също. И всички училища, които пропускам в момента, благодаря ви за това, че изразиха мнение. Аз мисля, предполагам, че вече ще получите и нови запитвания от хора, които сега са разбрали за съществуването на системата. Разбрахте, че тя е доста функционална, много широко скроена и търпи развитие. Пожеланията на хората, които най-вече не са клиенти, защото тя ще остане. Те са потребители. Тя ще остане некомерциално. Добре, благодаря много за този разговор. Довиждане. Благодаря. Само за секунда. Ето, че имах време да пина малко вода, да си разкваси устните, защото ми предстои да говоря за нещо, за което е и приятно да се говори, но в същото време и се изисква и отговорност, защото става дума за 10 ноември. Моля вашите аплодисменти за моите трима гости.
Здравейте. Професоре. Много да. Здравейте, господа, благодаря ви. Здравей. Достатъчно известни лица, но да почнем по старшинство с професор Евгений Дайнов, до него Димитър Стоянович и Калин Терзийски. И тримата известни на мнозина българи, известни с това, че имат собствени позиции, когато става дума за обществения живот и общо взето винаги тези позиции са интересни. Сега, ясно е, че ние направихме следния сценарий. Това са 3 поколения. Може би да започнем именно от професор Дайнов. На колко години точно бяхте, когато дойде 10 ноември? 31. Малко преди Христовата възраст. Малко преди Христовата възраст. На Христовата възраст вече имахме нещастието да почваме да виждаме разни негативи. Става въпрос от това, което се разви като промяна в България. Това нямате предвид. На Христова възраст вече първото демократично правителство беше свалено на Филип Димитров. Навлезаха мутрите в живота и така нататък, но на 30-31, когато започваха нещата, всичко изглеждаше като на филм. Като една красива приказка. Като рок фестивал беше. Като рок фестивал беше. Само че дай да успориме сега датата 10 ноември. Аз отдавна я загубих тази битка, но продължавам да си я водя. Причината да живеем не в прекрасност някаква, в това, в което живеем, е много елементарна. В последните 22 години в България много неща бяха подменени и изкривени. Накрая някакъв такъв кълъбълък се получи, не особено ясен. Първата подмяна беше... Директно подхванахте нещата, мислех малко по-нататък. Аз ще кажа, аз спорвам 10 ноември. Първата подмяна беше, когато ни наложиха да се радваме на 10 ноември. 10 ноември какво се случи? Комунистическите вождове свалиха Тодор Живков, за да стоварят всичко върху него, а те да продължат максимално напред, да управляват. Предната седмица висяха в Москва да питат руснаците, може ли? Сега, защо цъфнаха тези юнаци в Москва на 4 ноември? Защото на 3 ноември в България се случи пуснаха ни просто колеги. Първият антикомунистически митинг от 1947 година насам. Как имаше забранена опозиция, това беше така нареченото връчване на петицията против деривацията Рила Места, против прехвърлянето на Рилски води към София. При очакване от всички 100-200 души, такива малумни като мен, които да се появят, да заложат и семействата си, и себе си и живота си на карта, се появиха 4000. Нито милицията, как се каже тогава, нито тайните органи, които бяха наводнили цялото пространство, имаха план какво да правят с 4000 души. Там те разбраха, че изпускат контрол върху събитията на 3 ноември, затова на 4 цъхнаха в Москва да питат какво да правят. За мен датата е 3 ноември. Това, че всички мислят за 10 е първата победа, първата голяма подмяна и първата победа на онези, които не трябваше да победят. Какво им казаха в Москва на 4 ноември? Че може. Че може. Казаха им, давайте, момчета, сваляте го този стария, той беше скаран с Горбачов вече и давайте напред, защото ще вземе се разпадне цялата работа. Казаха им, давайте. Сега стигаме и до Калин Терзийски, това е по годините. Ти на колко беше тогава? Аз бях на 19 и сега си говорихме с Дими Стоянович. Къде съм бил? Аз бях на заставата ми, бях граничар на сръбската граница. И първото нещо, което направих е да сваля нагледната агитация, която по-злаво, че аз бях рисувал преди това. Като художник. Добре. И много бързо я свалих. Откъснах един портрет на Тодор Живков от граничната книга, официалната. И съответно вкарах се в ареста. Не, нямаше кой. Ние бяхме 30 въоръжени човека, нямаше как да ни вкарат. Но бях толкова щастлив, колкото преди това рядко съм бил. Но сега като чувам това, си казвам, така е. Така излиза май. Дими, ти на колко беше точно? Аз на 12 бях и спомените са ми също много ясни, защото
у нас вреше и кипеше, аз от училище въобще. Какво 10 ноември, къв Тодор Живков. Да, защото сега нека ще чакай на 12. Поли може да си спомня на 12 годишно? Спомням си, защото заварих на връщане от училище на Патриархите ми беше излязъл баща ми. Абсолютно обезумел, не ме позна дори и крещеше по всяка служебна кола, която минаваше с такива псовни, които сега не ми е удобно. Не те, че ще започне един тон ще трябва да звучи. Да, и крещеше като изоглавен, вкъщи гореше кандило. Баба ми се кръстеше, защото все пак това е едно турмозено семейство, за което аз много не си давах сметка, естествено, по това време. Но разбрах, че нещо страшно се е случило и вече след това започнаха тези обиколки по площади, родители, доста неща ми станаха ясни. Аз пък бях на почти 15 години, хубаво сме се събрали, вече тъкмо бях влязъл в класическата гимназия и знаете ли какво си спомням, че не повярвахме. И като сега пред очите ми как влизам в... Тогава беше в сградата на 12 училище на Иван Асен гимназията. Влизам и се събрали се хора, учители по-млади, нещо разказват. Викам, какво става? Нещо лошо ли е станало? Падна Тодор Живков и аз мисля, че се шегуват. И наистина известно време мислихме, че е някакъв майтап. Обаче не беше майтап. Така е. Искате ли точно в този момент да пуснем една реч на Тодор Живков от това време и ще видите, ще я коментираме. Има 3 проблема, 3 опорни точки, 3 аспекта, които трябва много добре да се осъзнаят, без което ние не можем да раздвижиме, така както е замисъла на фирмената организация. Кои са те? Първо, това са данъците. Второ, това е акционерната форма. И трето, това е конвертируемата валута. Това са известни капиталистически форми. Да, другари. Това е верно. И аз не бих можал да споря с никого, че това не е верно. Те са точно взети от капиталистите, така както са при капиталистите. Разбира се, адаптирани за нашите условия. Можем ли да не ги вземем? Не можем в никакъв случай. Ние възприемаме умерено либералния вариант. Защото и той вече минава на въоръжение и в Съветския съюз. Защо, другари? Защото ако ние приложим полския вариант, либералния, то може си представите какво може да стане в нашата страна. Ще повишиме 10, 20, 30, 50, 100 хиляда на 100 стоките. А после на техни се притича на помощ НАТО, американците, японците и прочее, и прочее. Но даже и при тая огромна помощ, която им обещават и започнаха да им я дават, и при тая ситуация, полската икономика няма да издържи. В какво не може да се развива която и да е икономика, това число и социалистическата, без здрава система на облагане на данъци. Не може. Чрез системата на облагане се получава стимулиране на всички, които участват в производствен или в творчески процес, от отделния човек до гиганта фирма или организация стопанска. Във всички сфери. Значи всеобщото данъчно облагане на равни начала, на единен принцип, единен подход, без това не може да се развива нашата икономика. И не само нашата. Втория въпрос. Акционерната форма. Акционерната форма не е наша разработка, социалистическа. Тя също действа в капиталистически страни. Но нашата постановка, че държавната собственост, че собствеността е държавна,
А тия, които я стопанисват, са истинските стопани на собствеността. Те отговарят за нейното развитие и прочее. Тя е правилна, другари. Не може да си представим, че можем да развиваме нашата икономика без акционерния принцип. С участието на всички. Да, напоително малко го пуснахме Тодор Живков, покойния, но умерено либерален модел. Развиване по капиталистически път. Това нещо. Какво разбра публиката от цялата работа? И аз чудя, не знам. Какво разбра? В това нещо живеехме 30 години. Пускаш телевизора и бай Тошо 4 часа реч. И такива ще правим капитализъм без капиталисти, нали, ще правим либерална икономика без либерали. Накрая си каза човека, който трябваше да пуснете, че социализъма се оказа едно недоносче. Това беше. Но преди това 30 години е това. Па имаше черна коса, от началото ходиш с каскет. След това му побеля косата, тури мека шапка, с това косата му стана оранжева и изобщо на всеки 10 години се променеш. Всъщност, може би това си е и той съвсем естествено, а и не е лошо, че голяма част от публиката не разбра, тъй като е много млада. На младите хора нищо не им говорят тези времена. Те още не знаят. То трябва да се знае, но от друга страна пък забравата и лечение. Но много е хубаво да не се знае, защото аз пък искрено им завиждам, че не знаят. Не, че не трябва да го знаят, но да го знаят като един исторически факт. Нещо се е случило, нещо по-скоро не се е случило и как е тръгнало, къде е тръгнало, защо живота ни е толкова объркан и глуповат последните години. Добре, да, аз исках това да